Здравейте, казвам се Савина Митова и съм един от създателите на магазини за матраци Sleep Center. Имаме физически магазин и сайт, онлайн магазин Sleep Center BG. Искам да споделя с вас една партньорска система, един портал, който нашите партньори от Илвидиха BG ни предоставиха за работа, който е чудесен портал. Чудесно и прекрасно в него следиме както всички продукти за матраци, за аксесуари, така и е много удобен за направяне на поръчката, доставка до клиент. Следиме си както на личностите, така си следиме и промоции, счетоводните документи. Искам да го споделя пак това нещо, тъй като много лесно и бързо проверяваме и сме много така лесно достъпни както до нас, така и до клиентите с този портал на Илвидиха BG. В началото ни беше така по-плахо и по-трудничко, като всяко едно нещо, нали, в онлайн пространството. Но след това всеки ден с навика, като се работи, това стана много лесно и без това нещо наистина не можем вече. Скъпи търговци, скъпи колеги, искам да ви го препоръчам горещо този портал на Илвидиха BG. Влизайте без да се притеснявате, без да се страхувате, всеки ден по-малко и накрая ще ви стане лесно и много приятно, защото ще сте информирани за всичко. В него има всичко, за което се сетите, поне за мене. Прекрасен е портала.